София имам мотор вече от година и нещо. Не сме карали заедно, това ще ни е първо каране. Аз съм седелениц, както виждате, и да, моторът се продава. Има обява, ще е отдолу в описанието под видеото. 14 000 лева. Толкова струва тази красавица според мен. Деба и камионите. Отиваме, къде отиваме? И не знам къде отиваме, но сигурно ще е забавно. С екипа съм, стягаме. Трябва да сваля още малко кила за него. Но и така събрах него, де. По-добре съм както го купих като цяло, но с гръбчето, което съм му сложил, то много му опъва. То това гръбче не е за мен, то е на цвети гръбчето. Екипа доста ме дърпа. Това какво завиване прави. То така. Отиваме караме с Велиславчо. Той кара Honda 600 RR от 2004 година. Бял и черен мотор. Най-накрая да караме заедно. Откакто му го избрах този мотор, който всъщност е от един мой приятел. Не сме карали заедно, дори за момент само няколко пъти сме се разминавали тук по околовръстното. Трябва малко да си поуправя скоростния лост, за да ми е по-удобен за бутушите, защото съм си го настроил да ми е удобен за обувките, с които карам, мартонките по-скоро, но не ми е много удобен за тези бутуши. Идва ми малко нагоре. Иначе като цяло положението на степенките ми ще ми е добро, харесва ми. Сега ще видим по заводчета как ще ми е. За първи път по жълто карам с чантичка на екипа, такава, която е на кръста. Много удобно. В нея си слагате всичките глупости, които имате и не ви се пречкат по екипа, и те повечето екипи, като моя, които са от една част, имат най-много едно джобче. Както виждате, ще ходим към Самоков, да се поводим там малко по заводчета. Велислав не е ходил там с мотор, аз не съм ходил отдавна. Оттам ще пуснем към Сапрева баня. Изключително много се парзаля тук. Вижте какво става. С Bridgestone Batlax BT016 на втора. На всеки завой се парзаляме. И то здраво се парзаляме. Идва Велислав. Много мазан асфалт. Ако нямах тракшън, ще съм целият завой на дрифт. Тракшъна ме спира. И по-добре. Отдавна не съм карал по завои. Моля е дупки.
край, направо е лудница. Трябва по-често да излизам да карам извън София. Бях забрал какво е. То си е много яко. Що завой? Не знам, що ви викам, сигурно от превъзбуда. Толкова много се кефа в момента. Готино си е да покараш по завойчета. Ах ти капута. Добре, че не карах по-бързо. Yeah. Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah. Please tell me all the bad, never good, fill my head full of every single doubt, yeah. Please say any negative thoughts, I pop off when I hear people say I cannot. I get off to the thought of proving everyone wrong, I won't stop to the top, so you better back off and get lost. I'ma stay loud, stay proud, never running out, never heading south. I'll be spreading out, call it word of mouth, can't put me down, I'll be getting loud. You can have it douse, not what I'm about, have your cloud, it be raining now. I keep making sound, go another round, I'm legend bound, can't stop me now. You don't wanna fuck with me. A slow burn like a disease. Just tell me that I can and I'll show you things that you couldn't believe. Just tell me that I can. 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 Anything negative, cause I just wanna hear it out your mouth, yeah. Give me fuel, it's a tool that I use to go ahead and run my mouth, yeah. I take shots, I take loss, I make shots, I miss lots. That's how you get big box, you get yachts, you swing lots and pop off a big shot. I ain't done chasing, got big dreams, bigger things, impatient. Who's at the top think they need replacement? Who's at the top think I'm gonna erase, let's face it. I don't give up quick, I don't give up, I won't give up this. Cause I know that I want it, know that I'm on it, I'll make it, I promise. You don't wanna fuck with me. A slow burn like a disease. Just tell me that I can and I'll show you things that you couldn't